Тук няма път, брато. There is no fucking road, bro. Oh my god, I'm in the forest. Не знам къде съм, брат! Къде съм, бе? Брато, сега съм в първата мисия от GTA петицата! Мамка му! Тук не е минал жив човек от не знам кога! Брато! Окей, знам къде съм! Само секунда, не се преобърня. Така. А къде, брат? Край пуста. Буквално никой не е минавал. Освен мен. Гледай. Скивай, брато. Скивай, брато. Скивай, брато. О! Чай до парк. Айде, let's go. Пуш. Ей. Стигнахме до горския път, брато. Стигнахме си до горския път. Браво, момчето. Браво, момчето. Да, сега едно съм с някаква приказка, бе. Колко е... Сетете мотивата. Oh, it's magic. You know, everything you go. То между другото не е спряло да върви отново време. Не знам дали се вижда на екрана, че върви още. Чакай. Секунда.
Окей. This one of the coolest moments in my life, bro. There is a river down there. Just wait a second. Yeah, behind those trees, there is a river. Okay, keep going. Soon we will go to the lake. That was the hardest part, because now we have made ourselves, we made a road for ourselves, and we can go back to the forest easily. И така, тук сме вече. Много мега якото място, брато. Home sweet home. Пристигнахме си, най-накрая. Тук с колата абсурд да стигнем. Не, всъщност по този нормалния път мога да стигна реално, защото те там са го разчистили. Ама по този горския път, дет си създадох сега днеска сам. Просто абсурд да стигна с колата. Окей. Езерото е замръзнало. Така. Продължава да се видим колко са били секунди. Еш! Това е тази висяща висулка, бе, брато. Брато! Кой връзва висулка на въже? What the fuck? What the fuck, брато? Кой връзва висулка на въже? Ския. Въпрос. Кой връзва висулка на въже, брато? Окей, се трябва. Сега. Бро! Тук дори не се виждате стойте. Погледни! Погледни! С късняк стана.
Oh yeah. Oh yeah, bro. Oh yeah, bro. Oh my god. Oh, it's so cool. Okay.